Здравейте хора, аз съм Ицо и това е едно информативно видео. Първо да кажа, че ще си качвам клипове, но не толкова редовно. Имам 69 сабскрайбъра, аз си го считам 70, защото тук има някакви бъгове и по принцип пише по-малкия брой. Но както и да е това, ще направя един giveaway на рандом код в Steam. Второто, което е, стримвам всяка вечер от 7 часа в Twitch TV. Twitch ще ми е в описанието, имам 22 последователи. Когато станем 50, ето ги тези 22 последователи, когато станем 50, ще раздам ето това P2000. Лилафайте ме. Стримвам главно на CS и Garry's Mod за сега. Ако влеза в някой private сервер на Minecraft, вие ще видите кандидатура, но да не казвам неща, които не са случили още. Ако влеза в някой такъв сервер, ще има стримове и на Minecraft. Значи аз бях Ицо, това беше от информацията и до скоро.